Съзнавате знака на това посещение, смисъла за това, че България ви е оставила, че към вас се проявява и ще се проявява грижа и съпричастност. И това мисля, че трябва да го съзнавате всички. Дами и господа, имам удоволствието от ваше име да приветствам министър-председателя на България, професор Огнян Герджиков. Преди 15 години, или може би преди 14, не мога да си спомня точно, аз пак бях в Босилеград. Тогава бях председател на Българския парламент и бях получил подобна покана и се отзовах и не можеше да не се отзова. По същия начин и сега, когато получих тази покана, казах, че не мога да не се отзова на нея, тъй като се отнасям с огромно уважение към всички вас, сънародници. Ваше превъзходителство, господин Сугарев, кмете, радвам се, че отново сме заедно в първия прес-клуб на БТА извън границата на България. Това беше открит преди година и половина и се превърна в едно добро място за хубави форуми. Не веднъж се събираме тук по интересни и важни проблеми. Тоест има една медия, в случая Националната информационна агенция, която е ангажирана с много от проблемите на Западните Балкани, специално тук в Босилеград. И много се радваме, че другите колеги са с нас сега. Ние сме като трансмисия между хората, които поставят проблемите и тези, които трябва да ги разрешат. Действително, за първи път министър-председател посещава Западните Балкани, в частност Босилеград. И това е много хубаво. Виждам голяма активност в местните хора. Надявам се да бъдем и полезни, вие по-точно, господин премиер, да бъдете полезни и тези хора да получат това, което очакват и което заслужено трябва да имат. Сега ще кажеш някакви думи, да дадем думата на премиера да направи изявлението. Само още веднъж към всички медии искам да кажа още голямо благодарство към премиера и неговия екип, че се отзваха нашата покана. Изключителна чест е днес за нашето сдружение и съм сигурен, че за всички българи в Сърбия това посещение означава. Аз първо искам да благодаря на поканата, която получих от Сдружение Глас и специално на господин Александър Димитров, който очевидно е много българин и разбира се, той не е единственият. И се радвам, че имах тази възможност днес да се срещна с Националния съвет, се казваше Националният съвет на българите. Видях, чух проблеми, които имат. Разбира се, тези проблеми не са от днес. И едва ли аз ще бъда този, който ще ги реши, но така или иначе самия факт, че съм тук, показва доброто отношение на българската държава към този край, който за мен е български. И съм щастлив, че тази българщина усетих в хората, с които се видях. Аз за първи път разбрах сега, че БТА е първи прес-клуб извън България. И това наистина е доста показателно и симптоматично, че той е точно тук, в Босилеград, където е едно съсредоточие на българи още от толкова много години запазили българското самосъзнание. Така че наистина съм щастлив да съм тук, което го споменах и преди малко. Пак ще го повторя, защото то е важно. Аз за втори път идвам в Босилеград, един път като председател на парламента, може би 2002-2003, не мога да си спомня точно това година. И сега втори път, така, качеството ми на премиер, макар и служебен. Благодаря ви за поканата. Колеги, имате думата за въпроси. Разбирам от Мария, че имаме малко време, така че по-темпо, нали? Да.
15 минути общо. Господин Герджиков, кога ще се отвори ГКПП-то тук с кантар, за да може да има бизнес между района и България? Този въпрос се беше поставен на срещата, която имах преди малко. Аз самия на своя ред ще го поставя. Нали, аз не мога в момента да се ангажирам, но ще го поставя нали, като се прибере в България на Министерски съвет с ангажимента, че ще се постарая да дам импулс този въпрос да се реши. Само едно изречение като допълнение, ако ми позволите, за митницата, както чухме на срещата, вече има напредък в това отношение. Кантар, естествено, на митницата няма, но се използва тук в един завод, така че вече камиони минават в Русия и това можем да кажем, че Извинявам се, може ли да кажете с какво бихте могли, освен с този пункт, да се ангажирате вие след тази среща и след като сте чули проблемите, които са поставили местните хора? Какво друго ви направи най-силно впечатление? Какво друго смятате, че бихте могли да помогнете за разрешаването? Сега това, което аз мога да се ангажирам, то не може да бъде много, тъй като мандата на нашия кабинет изтича горе-долу след 3 седмици. Но това не означава, че трябва да има приемственост в управлението на всяка държава. И аз подготвям една папка за следващия кабинет, който ще бъде оглавяван от бившият и вече бъдещ премиер Бойко Борисов. И в тази папка ще се съдържат много препоръки към неговия кабинет. И в тази папка ще намери място и проблемите тук, на западните покрайнини. Аз ще му ги връча и ще ходатайствам пред него да се опита в рамките на своя вече дълъг мандат, ако не всички, то поне част от проблемите да бъдат решени, да бъдат решавани. Това е, което мога да поема като ангажимент. Повече не бих могъл заради краткото време, с което разполагам. Аз и моя екип в Министерски съвет. А какви препоръки има още в тази папка и какви са проблемите, които хората ви представиха на срещата? Много препоръки ще има. Специално тук от тези, които чух, те са свързани с образованието, свързани са с икономиката, защото известно е, че това е един изостанал край на Сърбия. Знаете, че икономиката е в основата на един успешен живот. И в това отношение е много важно да дойдат инвестиции в този край. И това е един от въпросите, който аз специално ще настоявам, да се създадат възможно най-добри условия за такива инвестиции. А освен това, България има и личен собствен интерес, национален интерес, Сърбия част по-скоро да стане член от Европейския съюз, тъй като това ще даде допълнително стимул в отношенията между двете страни и нещата ще изглеждат различно, след като бъдем в едно европейско семейство заедно. Интересът Сърбия да стане член на Европейския съюз е добросъседско намерение добро. Но не смятате ли, че Сърбия трябва да промени политиката си в някои области по отношение на България? Нормално е в съседни държави винаги да има известни противоречия. Това е известно, ние исторически сме имали проблеми с сръбската държава, с Сърбия, воювали сме едни срещу други, но това не означава, че ние трябва да се вторачваме само в противоречията между тези две страни. Напротив, ние сме длъжни да установим възможно най-добри добросъседски отношения. От наша страна това се е демонстрирало многократно. Силно се надявам, че такова положително отношение ще усетя и когато се срещна след час или след колко е по програма с вице-премиера на Сърбия господин Дачич, с когото ще обсъждаме двустранните отношения. Ще го уверя колко държим на добросъседските отношения между двете страни и колко сме готови да помогнем на Сърбия да затвори главите, преговорните глави и ние можем да помагаме в това отношение, тъй като сме минали по този път преди 10-15 години.
Ja bih da pitam, ako mogu, Dragana Spirovski iz RTS-a. Da li znate da mi kažete koji je od vaših prethodnika premijera posjetio ovaj deo Srbije pre vas? Това е Бойко Борисов. То си rekao. Премиер преди мен. Ами доколкото знам, Стефан Стамболов, това е било много отдавна. 890 година. И защо 25 години? Мъчих се да го изчисля, обаче ще да сбърка в сметката и затова не посмях да кажа. Край на поменелия век. Може би се изчерпаха въпроса. Ако ми позволите аз да подскажа нещо, което си говорихме на среща и което си мисля, че е важно. Имаме пълната подкрепа да се опитам една неудобна дата, която ще се случи след съвсем близко време, а която ще отбележи един юбилей неприятен, 100 годишнина от едно нещо, което всички граждани на Босия премълчават или по-точно още се страхуват. За да можем да излезем от тази неудобна позиция, решихме заедно с Kids Босилеград и нашето сдружение да потърсим съдействие най-вече от страна на българската държава. Съм убеден, че и сръбската държава може също така да разбере нашите искрени намерения в това начинание, че е дошло време за едно искрено помирение между двете страни. И не би трябвало да изпуснем този момент. Аз апелирам и медиите да бъдат така топло отнесени към тази идея, да не аз да употребят, а точно в най-добрия смисъл да пренесат, че има такова желание. Аз го разбрах на срещата, че българската държава ще стои зад тази инициатива, но е много важно и тук да чуем, предполагам, и мнението на премиера в това отношение и аз това искам да кажа. Значи тази инициатива наистина според мен е много добра. Наистина трябва да има помирение, но тази паметна плоча, която се планира да бъде поставена, действително е един знак, който българската държава има право, за да почете паметта на своите загинали за България. Искам да кажем една дума. Значи, по-точно става въпрос за отбелязване на дата на 15 май, 100 година от пожаряването на Босилеград. Ние като община Босилеград и като населен съвет даваме инициатива сега на паметника, да направим една паметна плоча за общо помирение във всички войни между България и Сърбия. Дай да се обичаме и да идваме напред. И това ще го кажа там пред паметника, когато бъде и вице-премиера господин Дачич. Господин премиер, може ли последен въпрос? Много да ви върна за папката, която казахте с препоръките към господин Борисов. Според вас той ще я приеме ли? Днес идва поредно изказване, цитирам, по негова оценка служебния кабинет е бил слаб. Ще коментирате ли тези думи от днес и мислите ли, че ще продължи диалога? Аз не знам това негово изказване какво е било, не е стигнал до мен. Така или иначе аз смятам, че всички държавни мъже сме длъжни да надграждаме и аз смятам, че Бойко Борисов няма да откаже да приеме папката, която аз му подготвям и съм убеден в това. Втори въпрос е дали доколко той ще приеме нещата, които аз ще му предложа, но аз съм длъжен да го направя и ще го направя. Ако няма още въпроси, аз бих предпочел да използвам медиите и тук на господин Георгиков да благодаря една грамота, която ще му припомня за гостуването му в свет. Наистина беше чест за нашето сдружение, че пригадите поканата съвсем символично. Не означава много. Днес казваме, че ще направим началото на фестивала и с тази грамота искам още веднъж да кажа едно голямо благодарство за вашето посещение. Господин Минчев, сега е момента и вие да си вземете вашия пакет за 2 годишното присъствие на прес-клуба на БТА в Босилеград и за подкрепата, която ни оказва. Благодаря на всички медии, откиваме.
той е наша снага. Да ние njega bilo mi ne bi bili ono. Ela, bola! Boško! Prvi potpredsjednik Vlade Republike Srbije i ministra spoljnih poslova gospodina Ivicu Dačića. Za kolektiv gimnazije i lično za mene je velika čast i zadovoljstvo da ovakva ova delegacija na ovakvom visokom nivou država bude gimnaziji, da gimnazija bude domaćina. Reći ću samo par reći da je gimnazija osnovana 1941. godine na početku Drugog svjetskog rata, da je radila u vrlo teškim i nepodnošljivim uslovima, da je svojim radom i angažovanjem celog nastavnog osoblja za taj period uspela da se održi do današnjeg dana, uspela je da iznedri veliki broj visokoobrazovanih kadrova. Moram da spomenem da je iznedrila preko 80 doktora nauke i univerzitetskih profesora, preko 2500 prosvetnih radnika, na stotine inženjera, lekara, farmaceuta i drugih profesija koji žive i rade na prostorima cele Jugoslavije i po celom svetu, a najviše u Republici Srbije, izuzetno su poštovani, cenjeni i dostojni građani Republike Srbije. Искате вие да ги предадете директора или пък аз. Това са няколко скромни изисквания, които вътре са написани. Ако може по някаква случка да се излезне, да се пропусне. To je na български език, това е хубаво. Да, на български език. Това е подарък от гимназията с знаменитостите към победите. Благодаря ви. Благодаря. Ovo je gospodine Dačić izdiplopom sa proslavom jubileja 75 godina, ploča od jubileja. Сега позволете ми пък аз на своя ред да ви подаря едно специално издание на История среднобългарска. Знаете, през Хиледарски тази свещена книга да бъде в вашата гимназия. Благодаря ви от името на целия колектив, че сте живи и здрави. Evo za nas isto u gradovima Srbije. Puno vam hvala. Ste živi i zdravi. Velika je čast za nas. Министър-председател на служебното правителство на Република България, професор Огнян Герджиков, уважаеми вице-премиер и министър на външните работи на Република Сърбия, господин Ивица Дачич, негово превъзходителство посланик на Република България в Белград, господин Радко Влайков, уважаеми генерален консул на Република България в Ниж, господин Едвин Сугарев, уважаеми кмет на община Босилеград и председател на Българското национално малцинство в Сърбия, господин Владимир Захариев, уважаеми генерален директор на БТА, господин Максим Минчев. На всички присъстващи пожелавам добре дошли в Босилеград на откриването на изложбата под название
световен конкурс за детска рисунка. Емблематичното име на изложбата в организация на Фондация Малък зоограф в партньорство на Фонд 13 века България има за цел да представи нарисуваните с много любов и вдъхновение детски рисунки на деца от над 50 страни по света. Изложбата, която показва единствения по рода световен конкурс за детска рисунка, символично слага началото на 5-дневната детска фиеста в нашата малка, но красива община, а именно 24-тия детски великденски фестивал по чупене на яйца в Босилеград 2017. На вечерието на най-големия, най-светлия празник Великден, когато всички заедно си протягаме ръце с вярата в един по-красив и по-добър свят, Уважаеми драги гости, poštovani visoki gosti našeg festivala, posebno mi je drago da se obratim jednoj rečenici na srpskom. Poštovanje gospodinu Dačiću što je prihvatio poziv i danas je tu sa nama u Bosilegradu. Уважаеми господин министър-председател, за нас е изключително важно, че вие днес сте в Босилеград и тук заедно с общи усилия ще дадем начало на поредния 24-ти Великденски фестивал. Искам да благодарим на всички, включително на кмета на Босилеград и на всички хора тук. Не искам да ги броим по имена, директорите на училищата, голямата делегация от Загреб, посланника на Сърбия от София, предполагаме тук, и всички медии, които са тук днес с нас. Това е исторически ден за Босилеград. Това събитие, вярвайте ми, ще се разказва още много време. Имайки предвид, че Босилеград за първ път се посещава министър-председател, мисля, че по този начин, както фестивала, така и всички граждани на Босилеград разбраха, че всички ние с общи усилия можем да правим чудеса. А наистина в Босилеград последните години на Великден се случват такива. Аз не искам повече да говорим, искам да благодарим още веднъж на всички, на прекрасните деца и тук нататък искам да пожелая на всички през срещни, бъдещи, предстоящи великденски празници, честити празници на всички. Доброто, давам думата на госпожа Силва Аврамова, представител на Фонд 13 века България. Добър ден, скъпи домакини! Добър ден, многоуважаеми, скъпи гости! Аз като представител на Национален дарителски фонд 13 века България имам прекрасната задача да поднеса поздравите и най-хубави пожелания на нашия изпълнителен директор, господин Митко Тодоров. Не случайно споменавам неговото име. Мотивът ние да бъдем партньори, дългогодишни партньори на този великолепен фестивал, както и партньори на този невероятен световен конкурс, единствен в Европа, е нашата изключителна обич към децата и дълбокото ни уважение към тях като бъдещето на света. Така че на добър час, щастливи великденски празници и дълголетие на този прекрасен фестивал.
И да използвам момента да подарим един плакет, с който да си припомнят за техното участие. Благодаря ви много. Да представи изложбата давам думата на госпожа Пепа Боянова, президент на фондация Малък зоограф. Скъпи гости, приятели, организатори, щастлива съм за това, че днес сме сред вас с тази прекрасна изложба, която тук в Босилеград да гостува на вашите деца, на вашите гости и основната цел на фондацията е да възпитава децата чрез изобразителното изкуство. На изложбата има картини от 50 държави. Световният конкурс се провежда за 5-та поредна година в България и ние сме щастливи в фондацията, че успяхме да подарим този световен конкурс на българските деца, а и на всички деца, които могат да се докоснат и видят тези прекрасни картини, които са създадени от деца от 4 до 18 години. Благодаря ви още веднъж за прекрасната организация, за всичко това, което правите за децата и пожелавам весели празници на всички. Госпожа Боянова е една грамота да си спомнят за техното идене по сила. Благодаря ви много. За нас е голяма чест да поздравим господин Ивица Дачич, вице-премиер и министър на външните работи на Република Сърбия. Господине Дачич, молим да се обредите присутнима. Не znam da li me razumete, ali ja mislim... Razumemo. Ja razbiram български. Drago mi je da smo ovdje zajedno sa našim bugarskim prijateljima i braćom i sestrama. Ne samo sa vama bugarima koji živite ovdje u Srbiji, nego i sa uvaženim i poštovanim gostima iz Sofije, predsjednikom vlade Republike Bugarske, ambasadorom Bugarske, generalnim konzulom i tako dalje. Meni je izuzetna čast i zadovoljstvo da izrazim podršku i iskrenu radost što mi je pružena prilika da ovdje budem sa vama, da na neki način nas dvojica otvorimo izložbu 24. međunarodnog uskršnjeg festivala Svetski konkurs za dečiju sliku. Lepo je naravno vidjeti da su se i ove godine deca različitih nacionalnosti okupili u Bosilegradu da bi kroz igru i umetnost pokazala svu lepotu i raznolikosti i sličnosti tradicija svojih naroda. Ona snagom svog talenta i dečije spontanosti na najlepši način prikazuju vedru stranu sveta, podsjećajući nas odrasle, da je naš glavni zadatak da učinimo sve kako bismo obezbedili uslove za njihovo bezbrižno odrastanje. U želji da ovakvih praznika, igre i umetnosti bude što više, da deca budu u prilici da podele svoju radost stvaranja sa svojim vršnjacima, a odrasle koji podstiču i usmeravaju njihovu kreativnost učine što ponosnijim. Želim da još jednom ponovim svoje zadovoljstvo, što zajedno sa vama mogu da se uverim koliko deca mogu da unesu živosti, lepote i radosti u jednu sredinu. A drago mi je da je to upravo Bosilegrad, eto već 24 godine. I čestitam vam na upornosti i na organizaciji ovako lepe manifestacije toliko dugo. Želim da ova tradicija bude dugovečna, da bude uspešna i da bude u cilju zbližavanja svih nas koji ovdje živimo sa jedne ili sa druge strane granice, svejedno, mi nemamo bliži jedni
niko nije bliži nama nego što smo mi ovdje koji živimo. I zato veliko mi je zadovoljstvo da je tu predsjednik bugarske vlade. Mi planiramo da napravimo mnoge stvari još zajedno, da kada sada bude napravljen koridor do kraja, autoput, rekonstrukcija železničke pruge, gasna interkonekcija, ali opet moram da kažem, to se ništa ne odnosi na Bosnu. Mora da se uradi nešto i za Bosnu. Eto da zajedno preuzmemo obavezu da pomognemo ovom kraju, da ljudi i ovdje žive bolje. Hvala vam još jednom. Hvala lepim rečima, gospodine Dačiću. Osobno mi je zadovoljstvo da vam i lično predam plaketu u znak zahvalnosti vašoj posjeti Posavinu na današnji dan i jedna diploma koja će biti skromni prinos vašoj posjeti. Još jednom hvala i hvala. Господин Дачич, уважаеми дами и господа, скъпи деца! За мен е огромна чест и удоволствие да бъда днес тук, в навечерието на най-светлия християнски празник Великден. Когато слушах словата на вице-премиера Дачич, си казах, че имам сериозен пропуск в общата си култура. Оказва се, че аз не знам, че Босилеград е световен център на детската рисунка. И действително е забележително, че в този град, Босилеград, където има толкова много българи, е център на това великолепно начинание, което вече за 24-ти път, ако правилно съм запомнил, се провежда. Няма по-голям капитал от децата. Те са бъдещето. Затова винаги съм много щастлив, когато мога да присъствам на нещо сътворено от деца. Щастлив съм също така да констатирам, че вице-премиера Дачич, който е възможно да стане премиер, се обръща с такова добро послание, че ние, двете страни, България и Сърбия, можем да направим повече за Босилеград. Много ще се радвам, ако може това действително в недалечно бъдеще да се види осъществено. Още веднъж искам да изразя моето дълбоко задоволство от това, че мога да бъда тук на откриването на тази изложба на хубавия Великденски фестивал. Благодаря ви. Особено ми е удоволствие да ви предам този пакет, който също ще ви припомня. И дано имаме така щастие в бъдеще министри-председатели на България да ни посещават по-често. Нека това бъде един обещаващ финал и едно обещаващо начало на Великденския фестивал. Купите ги виждате, те са готови и чакат своите победители. Това е което мога да кажа. Уважаеми господин вице-премиер,
уважаеми дами и господа, скъпи сънародници! За мен е огромна чест и привилегия да бъда тук днес пред паметника на апостола на българската свобода Васил Левски. Васил Левски е не само български герой. Той се е борил за свободата на всички балкански страни. Той е иконата на България. Пред него се прекланяме на рождената му дата. Прекланяме се пред неговия подвиг, на неговата героична кончина. Той е този, който ни вдъхновява със своето себеотрицание, с това, че той дарява своя живот в името на Отечеството, в името на българите, за свободата на България. Особено съм щастлив, че тук, в Босилеград, мога да се поклоня пред паметника на апостола. И това да го направя заедно с вице-премиерът на Република Сърбия, господин Ивица Дачич. Поклон, дълбок поклон пред подвига на апостола. Obratit će se prvi potpredsjednik Vlade Srbije i ministar spoljnih poslova, gospodin Ivica Dačić. Izvolite. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Bugarske, poštovani građani Bosilegrada, dame i gospodo, okupili smo se danas ovde pred spomenikom Vasilu Levskom, čuvenom bugarskom nacionalnom heroju, da mu odamo poštu i poklonimo se njegovom delu. Osim u rodnoj Bugarskoj, to činimo zajedno svake godine u februaru i u Beogradu, Dimitrovgradu i Bosilegradu, obeležavajući godišnjice od njegovog stradanja i podsjećajući se liberalnih ideja ovog revolucionara i borca za oslobođenje od Otomanske imperije. Danas obeležavamo vezu između vremena i deo zajedničke istorije, u kojoj heroji poput Levskog zauzimaju dostojanstveno mesto. Pravda i istina su te koje uvek pobeđuju na stranicama udžbenika, u kulturnoj i istorijskoj baštini i naravno u spomenicima koji čuvaju sećanje na sve one koji su branili slobodu i dostojanstvo. Dozvolite mi da ovom prilikom podsjetim na februar 2014. kada sam imao čast i zadovoljstvo da u Dimitrovgradu sa mojim tadašnjim kolegom, premijerom Plamenom Orešarskim, otkrijem spomenik Vasilu Levskom. Dragi prijatelji, slobodarske težnje heroja poput Vasila Levskog nas podsjećaju ne samo na to koliko su cenu platili naši narodi u borbi za slobodu, već i da postoje vrednosti koje su zajedničke za narode Srbije i Bugarske. Na ovom mjestu se podsjećamo da je hrabrost i požrtvovanost simbol slobode, ali i da nesloga i nasilje rađaju nasilje. Naša dužnost je da čuvamo mir i da napredak gradimo dobrom voljom, dijalogom i međusobnim uvažavanjem. Zato je važno da negujemo saradnju i borimo se za dalji razvoj i prosperitet naših država. Da se borimo za svetliju budućnost naših građana i naše dece. Verujem da je obaveza svih nas da budućim generacijama ostavimo uređenija, stabilnija, demokratičnija i tolerantnija društva. Poštovane dame i gospodo, Republika Srbija će nastaviti da se snažno zalaže za jačanje odnosa i puno poverenje između država. Zadovoljstvo mi je što mogu da konstatujem da su naši bilateralni odnosi sa Bugarskom dobri, kao i da na obe strane postoji želja i spremnost za njihovo dalje unapređenje. Uveren sam da ćemo produbljivanjem saradnje u oblastima od obostranog interesa doprineti prosperitetu naših građana i izgradnji bolje budućnosti našeg regiona, kako su nas zadužili naši heroji. Poštovani predsjedniče Vlade, dragi građani, uvek kada govorimo o odnosima Srbije i Bugarske, uglavnom pričamo o autoputu između Niša i Sofije,
železničkoj pruzi, gasovodu, ali to ništa ne obuhvata i Bosnu. Zato ja pozivam i molim bugarskog premijera da zajedno sa vladom Srbije pomognemo da ovaj kraj se ekonomski razvije, da ovo ne bude slepo crevo i Srbije i deo gde žive građani bugarskog. Jer mi političari volimo da pričamo o nekim terminima i pojmovima koji su tako ovako malo teoretski, a ljudi žive praktičan život. Mora da se ima gde da se radi, da ljudi mogu da ostanu da žive ovde, a ne da gledaju da li će da ode za Beograd ili za Sofiju. Sve je to zato smo mi spremni i ja sam ovde došao i želim da vas pozdravim i u ime premijera i budućeg predsjednika, odnosno izabranog predsjednika Aleksandra Vučića, koji mi je odredio da budem njegov izaslanik danas ovdje kod vas. Mi ćemo razvijati odnose i sa novom bugarskom vladom i interes nam je da zajedno sednemo i da napravimo i plan ekonomskog razvoja ovih sredina gde žive Bugari u Srbiji. Ne znam kako se kaže na bugarskom Hristos vaskrese, ali verovatno se kaže isto. Vi znate da sam ja iz Južne Srbije, ja razumem dobro i kad neko priča na bugarskom, a i Bugari razumiju kad se priča na srpskom. I iskreno rečeno, mi nemamo narode koji su nam bliži nego što smo mi jedni drugima. I da živimo u miru, da više nikad ne ratujemo između sebe, već da vodimo računa o našim interesima običnih ljudi. Da vam obećam samo da nećemo ovde dolaziti samo kad su neke proslave ili izbori, nego da rešavamo ove životne probleme koje vi ovde imate, ali zajedno sa bugarskom vladom. Tako je. I Evropskom unijom, pošto je Bugarska Evropska unija. Hvala vam lepo. Zahvaljujem šefu srpske diplomatije. Obratit će vam se predsjednik opštine Bosilegrad, gospodin Vladimir Zaharijev. Izvolite. Много съм щастлив. И вие сте щастливи, така ли? Много сме сречни, що сте данас кod nas u Bosrdu, gospodine Dačiću, vicepремиеру. Много сме сречни, što je danas sa nama premijer. Добре ни дошли го посидат, господин Огнян Герджиков. Това показва, че ние българите тук в Балканите не сме забравени и от майка България, нито от Република Сърбия. Благодаря на всички видове на помощи от майка България и на Военновитиската академия, и за двойни гражданства, и за описването на децата на факултетите. Захвалjujem vicepремиеру, što je lično sadašnjem ambasadoru u Beogradu uručio knjige koje smo mi, Nacionalni savet, zajedno sa ministarstvima uradili i predložili da dečica uče na maternjem jeziku. Znači da se države slažu, znači da se narod voli, znači da smo najbliži, znači da granica ne treba da postoji u jednoj objedinjenoj Evropi. Това, което чух на изложбата, ме много обрадва. Искаме заедно да помогнем икономически и било как на Босират. И така трябва да бъде. Не само на говорницата, но всеки един момент, на всяка една крачка. Усещам го, че това е истина. И затова, че като че ли сте знали и двамата, ние пред Националния съвет на българите вече отдавна искаме да ви упътиме една инициатива, която предлага помирение измежду двата народа. Целта на нашата инициатива е, чатим само задния ред, е историческо помирение между български и сръбски народ. Важно е да знаем и да уважаваме историята, но все пак още по-важно е да заедно изграждаме по-добро бъдеще за двата братски народа. Така ли е? Всички наши инициативи историческо помирение между сръбскog и българскog народа. Важно е да знаме и да поštujemo исторiju, ali je još važnije da zajedno gradimo bolju budućnost za oba dva bratska naroda. Нашу инициативу предлагаме и господину Дачичу, и господину премиеру Републики Българска. С цел
да много скоро до година на Световния ден на детето сложим една паметна плоча в името на премиерите на Република България и Србия или ставимо jedan spomenik, jednu ploču u ime predsjednika Republike Srbije ili predsjednika Republike Bugarske. Задоволили сме сите? Само напред. Сега замолявам член на Общинския съвет да ми донесе, искам на гостите да дадем подарък. От и ние сме добри домакини, така ли? Знаем, че сме от село и по едни вълнени чорапци. По една шарена торба, по едно време не могъл живота да се помисли нашите краища. И тук да го не вадиме чаша ракия, така убава домашна, с пържа, която само ние правиме мед, айвар, месо, айвар и какво и да не е. Да знаете, че това е традиция и това сме ние от тук първи работили много отдавна. Да добродошли и на премиер Република България, да не забравим, че ние българите от старо време си спазваме традицията и обичаме, че сме си българи. Но и уважаваме и волимо Републику Србiju, koja nam je dala utočište i gde možemo da stvaramo, da bitišemo i volimo Republiku Srbiju i volimo Republiku Bugarsku. Mi smo ljudi sa dva srca. Dobro nam došli i opet da nam dođete. Volimo vas! Evo ja ću vam reći, pošto nisam znao da sad treba ovako da... Ovo je konferencija za štampu pred svih građani. Mi smo imali i bilateralni sastanak gde smo razgovarali o našim bilateralnim odnosima i kao što sam i rekao, naši odnosi su dobri, ali mogu da budu i bolji. Treba da tražimo zajedničke interese pre svega u ekonomiji, u razvoju ovog kraja, u razvojnim projektima za koje možemo zajedno da tražimo finansiranje, na primjer od međunarodnih finansijskih organizacija ili od Evropske unije, kroz IPA fondove. Do kraja godine imat ćemo zajedničku sednicu dve vlade i u tom smislu smo i razgovarali da u jednom pozitivnom duhu da nastavimo sa našom dobrom saradnjom. Ja inače sam okružen Bugarima, jer moj državni sekretar u ministarstvu je Tončev, Ivica, a ovaj drugi Novica u Krgurici je predsjednik opštine. Bugarin je predsjednik opštine Krgurice. Sad ne znam... Razredni vam je Jote. Razredni mi je bio, da. Razredni. Jotov. Tako da, mi smo ovdje zajedno smo živjeli svih ovih godina, ja bi zato sam sa juga Srbije i o tome smo razgovarali. Ako imate neka pitanja, mislim na novinare, pitajte. Da li postoji mogućnosti kada bi ovaj granični prelaz mogao da se otvori tu kod sela Izvor? Kažu da im je Sofija onda mnogo bliža nego ovim putem koji postoji. I drugo pitanje, na koji način dve države, to je pitanje za vas i za premijera Bugarske, mogu da motivišu ljude koji se bave, recimo, transportom, da koriste ovaj novi granični prelaz ovde Ribarci i da na taj način ekonomski ojačaju i pomognu ovom kraju? Pa mi kasnimo u tim prelazima na više mesta. Znači, duž cele naše granice ima dosta tih ideja, a to je povezano sa tim što nisu svi prelazi iste kategorije. I želi se onda da to bude takozvani malogranični prelazi, što onda postoji problem sa pravilima Evropske unije, da li je to dozvoljeno, nije dozvoljeno, ali postoje i infrastrukturni problemi. To znači da i s jedne i sa druge strane mora da se stvore uslovi za to, da može se priđe do tog prelaza, da postoji infrastruktura. I to nam je u planu, ali, znate, izbori u jednoj i u drugoj zemlji su odlagali i odložili tu zajedničku sednicu naše dve vlade i razgovarat ćemo o tome. Postoji i ta ideja i o tome smo pričali, da se eventualno kontrola na našem graničnom prelazu kod Dimitrovgrada, da ona bude zajednička, a da nema dve kontrole.
Da postoji jedan checkpoint, a ne dva. To znači da zajedno rade Srbi i Bugari na zajedničkoj kontroli, da se time smanje gužva. Аз имах удоволствието да говоря, както стана ясно, с господин Дачич по всички тези въпроси. Ja sam imao zadovoljstvo sa gospodinom Dačićem da govorimo o svim ovim pitanjima. И понеже ми беше поставен този въпрос от нашето национално младсинство, аз го повдигнах пред вице-премиера. I jer mi ovo pitanje je bilo postavljeno od naše nacionalne manjine i ja sam upitao gospodina Dačića. И дадох тази идея, която ми се струва, че не е трудно да се осъществи. I dao sam tu ideju i čini mi se da nije teško da se ta ideja ostvari. Да има една контрола, а не да се бавят хорите през гранично-пропускателните пунктове. Da postoji jedna kontrola, a ne da se bave na jednoj i na drugoj strani. Не смятам, че Европейския съюз може да ни наложи забрана за една подобна инициатива. I ne smatram da Europska unija mogla bi da nam zabrani takva slična inicijativa. Още повече, че перспективата на Сърбия е именно Европейски съюз. A još više da je perspektiva Srbije Europska unija. И затова ще се радвам в недалечно бъдеще да бъдем заедно в едно европейско семейство. I zato će mi biti izuzetno drago da u jednoj bliskoj budućnosti sa Srbijom budemo zajedno i u europskoj porodici. Jedno pitanje za obojicu. Dakle, kakva je sudbina iz aspekta i jednog i drugog gosta, kakva je sudbina dokumenta koga je pročitao predsjednik opštine Bosne? Pa ja ne znam konkretno šta piše u dokumentu, ali mi treba da gradimo mostove između naših naroda i naših država i ne treba da dozvolimo više nikada da međusobno ratujemo. Jer štetu trpi običan narod. I mislim da imamo mnogo više zajedničkog nego što da ima mnogo više onoga što nas spaja nego što nas razdvaja. Samo ta činjenica, evo da ja sad mogu pričam vama ovde u bugarskoj sredini, na srpskom, a da vi razumete, a da vi pričate na bugarskom, a da ja vas sve razumem, da se razbiramo, onda nema problema. Tako da mi smo se već pomirili što se nas tiče. Hvala.